че сме готови с нашата трета тренировка, която ще бъде за нашите седалищни мускули. И нека да започнем. Заставаме в коляна от на длани. Вдишваме. И издишваме. Опитваме се главата, ушите да ни са между раменете, между ръцете. Вдишваме. Поглеждаме напред като котка. Издишваме. Вдишваме. Издишваме. Още веднъж. Поглеждаме напред. Втикаме глава. Издишваме. И сега, ръцете ни са в точно на ширината на раменете, опората ни на длани, повдигаме кракъните отстраничен ритмик и започваме от това положение. 20 повторения. 2. Вдишваме, издишваме. Вдишваме. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Сменяме крака. Отново. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 9, изтишваме 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Сваляме крака и вдишваме три пълни вдишвания и издишвания при бебешката поза. Релаксираме. Втикаме тялото си и започваме с следващото упражнение. При него тялото отново ни е в тази стартова позиция и започваме. Вдишваме, издишваме горе. Вдишваме, издишваме. Вдишваме. Пет, 6, 7, 8, 9, 10. Задържаме и сега леки пулсации. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Задържаме и сменяме крака. Същото упражнение с другия крак. Вдишваме, издишваме, вдишваме. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Задържаме. Леки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Задържаме. Сваляме и релаксираме. Вдишваме. Издишваме. Вдишваме. Издишваме. Вдишваме. Издишваме. Повтикаме отново. И сега правим комбинация. Трите упражнения заедно. По 10 повторения. Нека да започнем. Отстраничен. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Страни. 2, 3, 4, 5, 6, 7,
7, 8, 9, 10. Задържаме. Изпадаме. Поемаме въздух. И издишаме. Изпадаме нещо. И сега страни. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Страни. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Леки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Задържаме. Сваляме и релаксираме. Припълни вдишване и издишване. Вдигаме тялото си догоре и отново страничен ритник. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. От тук мъкваме, добавяме едно ново упражнение. Значи от тук свиваме в коляното и страни се опитваме да докоснем рамото. Издишваме горе. Разбрахте ли? Нека да започнем 10. 1, 9, 10. Сменяме крак с другия крак. Ох. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. От тук. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Задържаме и релаксираме. Припълним вдишване и издишване. Повдигаме и отново повтаряме тази последната комбинация от двете упражнения. Вдишваме, издишваме. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Косаме. Ръцете ми са изправени в локти. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Задържаме. Задържаме. Сега. 1, 2. Опитваме се с носа да достигнем коляното. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Горе. Задържаме. И сваляме. Ръцете, клетките и започваме. 1, 2, кръпане в контрашпиц. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Страни. Докосваме рамото. Издишаме. Докосваме. Докосваме. Горе. Докосваме.
ползваме. Горе. Ръцете ни са повече лакти. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Горе. И от тук. 2. Дишваме. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Задържаме. Сваляме кръка. И релаксираме отново. 3 пълни вдишване и издишване. Размъртваме тиките. Сега сядаме на постелката. Ръцете напред. Вдишваме главичката долу. И бавно с контрол мятаме на постелката. Наместваме се добре. Тялото ни, кръста ни докосва пода, постелката няма дупка. Вдишваме с ребрата, отваряме. Пробваме още веднъж, отваряме. Отваряме. Анди, тренира! И сега повдигаме тялото си до рамене на мост. Анди, тренирам, после ще дойда. Повдигаме тялото до раменен мост. Тялото ни е в една линия, не е така, не е и така. Опитваме се с тялото си да обрисуваме един триъгълник. Опората ни на раменете. Вдигаме и започваме. Вдишваме, издишваме, вдишваме, издишваме, вдишваме, издишваме. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Задържаме. И сега леки пулсации. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Задържаме тялото. И сега потикаме краката, опората ни на пети, не на цяло ходило. И започваме същото упражнение. Дълбоки. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Задържаме. И сега леки пулсации. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Аз снимам. 17, 20, 20. Задържаме. Стъпваме на цяло стъпало и започваме. Събираме краката, отваряме. Събираме, отваряме. Събираме, отваряме. Дишваме, издишваме. Дишваме, издишваме. 9, 8,
Връщаме се колената. Контрашпиц, шпиц, контрашпиц, шпиц, контрашпиц, шпиц. Отново заставаме в рамене на мост. Само че този път подтикаме краката си на пръсти. Анди, обичаш идиш ли долу? Ще отидеш ли долу? Да, ама коленцето ме боли. 1, 2, дълбоки, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Задържаме горе и сега леки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Това е добро упражнение за децата да се научат да броят. 5, 4, 3, 2, 1. Анди, оставя го това. Задържаме горе. И сваляме надолу. Релаксираме, прекръщаме колена, дишваме, издишваме, дишваме, издишваме, дишваме, издишваме. Сега отново заставаме в позиция за раменен пояс и от тук подтикаме и сега подтикаме единия крак нагоре. Така. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Задържаме и сменяме крака. 10 с другия крак. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Задържаме. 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 Задържаме в тази позиция. Дишваме. Издишваме. Дишваме. Издишваме. И от тук. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Задържаме. И сменяме кръг. Подтикаме. Пет, 4, 3, 2, 1. Задържаме. Долу. Сваляме. И релаксираме. Дишваме. Издишваме. Дишваме. Издишваме. Още веднъж. Дишваме. Издишваме. Вдигаме, поставяме крака. Разклащаме тялото. Релаксираме в мускулите. Пробваме, поемаме въздух. Отваряме ребрата. Издишваме, подтикаме леко таза. Поемаме въздух долу. Подтикаме таза още веднъж. Отваряме ребра. Подтикаме таза. Нека сега един стречинг. Подтикаме крака. Претърпваме. Още веднъж. Сваляме крака. Поемаме въздух.
напъване в другия край, в седалищните мускули. Сваляме. Още веднъж. Дихаме. Отваряме стената, поемаме въздух. Кръка ни е контрашпиц. Отпъваме към нас. Трябва да усещаме отпъване във всички тези мускули. Да. Точно така. Айде, опс! Айде сега следващия крак. Така е. Натискаме. И ти ли правиш упражнение много? Не. Значи придърпваме, усещаме напрежението с различни крака. Отваряме. Поемаме въздух хубаво, затваряме очи. И бавно с контрол се изправи. Поемаме въздух. Докосваме си краката, задържаме. И релаксираме. Благодаря за тренировката.